Мишо, няма тук, бе. Не мога, брат, жена ми почина. Бързам. Айде, цял живот те игнорира, сега чак се сети като умря. Ари, лай, би майката на тази. Айде. Ева. Не, какво става, а? От колко време не сме се виждали? 2 или колко години минаха? Не, какво става при теб? Едно време кака хубава косичка имаш, а? Прически. Много добре. Сега какво става с косата? Гледаме тук и те уредява, а? Имаше едно момиче, кое беше... Какво става с нея, бе? Ами, брат, вчера почина. Днеска ще ходим да робим От какво почина, бе? от коклюш. Не, човек, ми звъни телефона, бе. Аха. Не, бе. Не, тук е излязъл, бе. Не. Който е засякал, бе? Аз ако бях там, знаеш ли какво ще... Айде, че съм тук с Мишо, брат, го задържам колко време. Днеска жена му се споминала там. Умряла. Коклюш. Добре, ари, звънкайте дни, ще го измислим. Да. Айде, пращай много поздрави на малкия. Да. Айде. Добре, искаш ли? Не, брат, не пия вече. Слава ракия. Какво става иначе при тебе, като изкучам за жена ти, бе? Нищо не е наред. Ари, бе, живота е сега, той че сме дърти, не знае, че нещата не се променят. Сеш са, брат. Помниш ли в 5-ти клас, дето щехме да се бием, а? Помниш ли? Да, брат. Взимахте между другото, брат, знаеш го. Майка му да е бана той време, ей. Какво не я пиш, а? Не мога. 2 лева, къде ти дал голямото междучасие, помниш ли едно време? Каза, че ми ги оправиш. Пак за 2 лева. Днеска има един мач на Ливърпул. Ще играят с Уест Хем, мисля, че. Не съм сигурен. Ела ги гледам и тамън да ми дадеш едни 20 лева назаем. Казвам ти, имаме тук... брат ми малкия тук ми е пратил в Телеграм едни работи, кое е сигурни мачове. Гол, къде има дуспа, къде няма, сеща се и така. 20 лева и така направо 100 лева. 80 за мене, че съм ти дал идеята, другите за тебе и ще вземем нещо за пене, сеща се, брат. Кащеш, бе. На си над 30 години да осъзнаеш, че живееш до детска градина и той, че може да отриш да се бая с лапетата. Ей, малък, има ли какво сме около пътвака, бе? Много поздрави на майките я пратиш, бе. Ей, малък, падна ти джоба, бе. Каква си подала ти? Какво става, бе, коте? А? Ела тук, ела. Имам биричка между другото. На 15 ли? Тамън е! Ела тук! Какво става, малък? Правиш ли го на кокълче? Бириш ли го назад него, бе? И какво като викнеш полиция, бе? Ще дойдат! Да дойдат, бе! Ту да ти еба майката! Вой, брат, гледай каква яка кола минала. Къде? На мама Келеша. Ма, то кара жена, бе, брат. Знаеш колко пишка е излапала за тази кола, бе? Бах ти майката, гледай, навсякъде го разкопаха, баха му майката на той място, бе. Но време какво хубаво място беше, гледай навсякъде, камиони, всичко. И баха му майката от всякъде. Майка ви да еба. Пус се разбрам, чали с тези коли, бе, майка им ще еба. Направо не мога усеха да спя. Я бе, ще момиченци, какво до пенция отправа, а? 20 имаш ли? Каква 20, бе, брат? Аре, дай ни 20 лева. Да, пристани, бе, цял ден ме занимаваш с твоите глупости. Аз трябва да си тръгвам вече. Аре, бе, какво се разстана, бе? Аре, стой малко, бе. Не, бе, човек, писна ми от твоите глупости, бе. Аре, стой, бе, Абе, разкарай се, бе, брат. Добре, бе, изчезвай, бе. Ай. Изчезвай, бе. Да ти ема майката, бе. Да, раз. Кой звъните, бе? Иде, бе, майка ти ще еба. Ебах ти, пелава. Чакай, бе. Майка ти ще ебайта, бе. Кажи, бе. Мишо, ти ли си, бе? Айде, идвай. Какво си се развънял такъв на вратата? Айде, влизай.
И бах ти направо ми ба майката на този звънец, бе. Коста, ти мачо, гледаш ли, бе? Не, по принцип не гледам. То, аз само сега сме ги заложили, брат, не как. Те таман почнаха вече и 5-та минута почти стана. Ти колко вкарал в имбета? 20 как се разбрахме, или? Ба, аз не съм вкарал още. Как те? Я бягай веднага да вкарваш пари. Бягай! Изчезвай! Изчезвай веднага! Чулегата спа как е зле, бе? Ти какво искаш, бира, а? Долу в магазина. Не, бе, бамта, ай ще се спе, бе. Какво да правя? А какво правиш, бе, брат? Леко с котката. Гол, бе, браво, Не, бе, глупак, той не са нашите, бе. Как бе, нали за белите трябваше да заложа? За Ливърпул, бе. Виж го, бе! Виж какъв момент, вратар, аз ако бях там, щях да я фана. Какво я фаща, се едно фаща кокошки, бе? Ева, майка му да ева. То смачно, бе, бе. Ай с нея до магазина ходим да вземем нещо, че бирата свърши, да вземем едни цигари и някакво патронче, а? Какво става? Дай едно патронче от моите и от моите цигари. Нямам патрончета и не знам изобщо твоите цигари. Как те нямаш патронче? Нямаме патрончета. Твоето и магазинче, бе. Абе, чакай. Ще ви еба майката, бе. Я изчезвайте от тука, бе. Ай да снимаме и така, фините лесбиякът някакво място взет мой да снимаме за някакъв чучо педофил, дето снима детската градина и вика някакви неща. Брат, това е за деца с увреждане. Ти момиченце голяма, не, нищо не кажа, брат. Колко по-интересно ще ако изпея на екс на клипа, бе. Ето и че може да се упразняваш базиш. Аз може би ще включа той с бирата, просто исках да имам оправдание да пия още една глътка, брат.